Hrvatska i Bugarska vole se javno, ako je suditi prema razdraganim licima zagrebačkih obožavatelja Bugarke Andre Sahare. Jedna od najpopularnijih bugarskih zvijezda prvi je put nastupila u našoj metropoli i oduševila. Moje аудитория, ни която всъщност харесва моите песни тук, разбира се, че не всички песни знаят, защото не всички песни са типични за стила музика, който се харесва тук. Но има много песни, които за мое чудване станаха хитове, много популярни, много, много се слушат и много се харесват тук. Даже наскоро мисля, че един сайт хърватски преведе моите песни на сръбски. Така че за първи път си видях песните на сръбски език преведени, за да се разбира какво се пее вътре. Атрактивна плавуша, правог имена Теодора Руменова Андрееva, не скрива своје атрибуте. Ипак највише се узда у свој глас. На прво място за мене са силните песни, защото без силните песни, независимо колко добре излежеш, никой няма да се интересува от теб, защото в крайна сметка ти си певец, изпълнител, първо, и после вече си външен вид. Za sve one koji su bacili oko na lijepu Bugarku, nažalost imamo loše vijesti. Mojto srce je sepak od 8 godini ne je svobodno. Mojta polovinka, dosta hora taka je izvesna, je evropejski šampion po българско брат Полев. Така че, за съжаление, днеска си ти Валентин, няма как сме заедно, но съм радвам, че съм тук на едно изключително красиво място с много хубави хора, така че той ще ми прости. U svojoj je karijeri surađivala sa zvučnim imenima svjetske glazbene scene poput Shaggya i Boba Sinclaira. Poslovno, ali i privatno, ovakvu snažnu ženu jedino mogu privući također snažni muškarci, otkriva nam Andrea. Za mene je princip, ako mogu da obopšta, качеството, което съм търсила преди да срещна кобрата, съм го намерила в него и мисля, че всеки мъж, който по принцип трябва да има, са да бъде много силен характер и да бъде истински мъж. Истински мъж, казвам на това число, просто силна психика, силен характер, човек, който по някакъв начин и да се доближава до мене. Iako mi Hrvati smatramo da su Hrvatice najljepše žene na svijetu, čini se da takvu politiku vode i Bugari. Ами, смея да твърда, че българките са... Изключвам себе си, разбира се, просто говоря като цяло за българските жени, са едно и най-красивите жени. И с което съм горда, че все пак съм българка, но мисля, че българските жени имат много качества. За съжаление, не винаги успяваме да ги покажем на света. Ipak 28-godišnji Andrej zaista je nemoguće naći bilo kakvu zamjerku. Tajna njezine ljepote sasvim je jednostavna. Na prvo mjesto je dobrije san, dobrata hrana, veći sporta i razbira se malo razkrasitelne procedure, no to je ne samo za pevica, svaka žena bi trebala da go pravi. Andrea Sahara krupnim koracima grabi prema velikom inozemnom uspjehu. A ako pitate ove Zagrepčane, molimo Andreju da što prije ponovno posjeti Zagreb.